109 годишната баба Есма от село Подкова, която ходих да видя наскоро. Жена на толкова години не съм срещала до сега, но скоро ми предстои да се срещна с 110 годишна италианка, за която ще ви разкажа скоро. Нека да ви припомня ръцете на тази отрудена жена, баба Есма. Макар и на 109 години, тя обича да си ги каносва според това, което изисква нейната религия. Тя е от турски происход. През половината от годината живее в Бурса, другата половина живее в село Подкова. Какво казва? Много е трудно, когато не разбираш вика. Да, трудно е. Защо не научи български? Защо не научи? Тогава училища, ако имаше, тя много ще учиш, ама тогава нямало. Трудна работа, като не се разбираме. Какво да си кажем? И тя така вика. Добре, че е дъщеря и тук е нещо да ми каже. Много ми харесват ръцете й. Харесва ми, че носи пръстени. Много вичканата много обича. Такова. Да, виж, обича си хубава за братка. Обича много хубаво. Вика най-хубавото да е за мен. Само за нея. Най-хубавото само за нея. Нека. Да е жива и здрава и така Да, само да няма болки. Да няма болки, да.